За мен е удоволствие да поканя Надя Стефанова, ръководител отдел личностно развитие и обучение в Глобо. Всички ние винаги обичаме да видим на практика как се случват нещата и не само теория, не само добри презентации. И така Надя Стефанова днес ще ни разкаже за техният практически опит с TT Knowledge Force. Моля за дистанционното, не разбрах къде остана всъщност. Чуваме ли се? Тъй като е много малко преди кафе паузата и вие вече седите в продължение на час и половина-два, имам една молба преди да се представя и да започна с презентацията. Нека да се изправим за секунда. Всички, няма само аз да съм права, разбира се. Всеки един от вас ще ви помоля да се, тъй като сме на конференция за шерване на knowledge, за споделяне на knowledge, на знание, ще помоля всеки един от вас да се обърне към човека до себе си и да сподели своето име и да се запознае с него. Ако това е човек, който познавате, направете го с първия, който не познавате. До вас. Може да е зад вас, може да е преди вас. Чупи малко за своята аудитория. Добре, благодаря ви много. Това целеше не просто да ви запознае един с друг, а малко да ви пораздвижа, кръвта да влезе в мозъка, да го руси, за да сте по-концентрирани за моята презентация. Не искам да заспите на нея. Здравейте вече официално. Казвам се Надя Стефанова и съм ръководител на секция личностно развитие и обучение в Глобо. В следващите 15 минути ще споделя нашия опит, опита на Глобо, при намирането на едно добро технологично решение за обучение на наши вътрешни клиенти, нашите колеги. Преди да започна с самия продукт, ми се иска да кажа няколко думи за компанията, в която работя. Макар и да съм убедена, че тук едва ли има хора, които не знаят бранда, не го познават, той е много добре утвърден, но съм сигурна, че ще научите нещо ново. След това ще продължим с ситуацията на пазара на мобилни и телекомуникационни услуги в България. Не за друго, не за да се правя на икономист, далеч съм от тази област, но за да видим как икономиката и бизнеса и развитието на технологиите през последните няколко години влияе на начина, по който учим и начина, по който обучаваме служителите си. След това ще ви запозная с конкретния казус, предизвикателството, което имахме, начина, по който го решихме, защо се спряхме на това решение, как то ни помогна и каква беше обратната връзка от нашите вътрешни клиенти. Ако ми стане време и имате търпение преди кафе ползата, ще се радвам да отговорим на някои ваши въпроси. Кои сме ние? Глобо е част от световния телекомуникационен гигант Deutsche Telekom, в който днес работят около 250 хиляди служители в 50 държави по света. Европа, разбира се, започваме с средището там, където тръгват нещата, Северна Америка, Южна Америка, Азия и Африка. През 2007 година Deutsche Telekom започва да изкупува акции от гръцкия Телеком ОТ, който чрез мобилното си подразделение Космоте е 100% собственик на акциите на Глобо. Космоте от своя страна е представен в 4 страни на Балканите. Това са Гърция, Румъния, Албания и перлата в короната, както обичат да я наричат от групата, компанията Глобо. На пазара сме от 2001 година, миналата година навършихме 10 години, една така кръгла годишнина. За разлика от много други компании на пазара, които използват една такава годишнина, за да генерират много интерес, много маркетингови кампании, много комуникационни кампании, реклама и шум, ние
пренасочихме част от този рекламен бюджет към събития и инициативи, които да са в посока на това да покажат социална отговорност. И вместо да правим партита по улиците на София или по улиците на големите градове, дарихме 10 линейки на бърза помощ, нещо, което обществото ни много се нуждае в днешно време. Каква е ситуацията на пазара на мобилни телекомуникационни услуги в момента? Въпреки че през 2011 година всички икономисти много се опитваха да ни убедят, че се появяват първите знаци на излизане от икономическата криза, все пак този бранш, този пазар, мобилните телекомуникации, е все още в спад. Този спад до голяма степен се дължи на големите и силни регулации, които му се налагат, било то от вътрешния регулатор, Комисията за регулиране на съобщенията или европейските регулатори, и от силната конкуренция. Презентаторите преди мен споменаха предизвикателствата на сегашната ситуация. Първият ми лектор говори за застаряващото население в България, за предизвикателството, пред които се изправя образованието в такава една среда. Друго, което е характерно за пазара, това е силното насищане. Всеки един от вас тук може би има по 2, по 3 телефона, има сим-карти на 2, на 3 мобилни оператора. Всички тези неща, естествено, водят до основното или приходите на мобилните оператори надолу. Когато имаме намалени приходи, това, с което можем да посрещаме изискванията на нашите шерхолдери, са кое? Намаляване на разходи. Кой смятате, че е един от основните разходи, които първо ще намалеят, когато персонел коста, да, част от които са и обученията. Естествено, пред хората, които се грижат за това служителите в компанията да се обучават и да се развиват, се появява предизвикателството, ами как сега да действам с бюджет, който преди 4 години или преди 5 години е бил с 7 цифрена сума, след това стана с 6 и с всяка една изминала година намалява с 10-15%. За нас това означаваше да променим начина, по който обучаваме, начина, по който работим, да търсим все по-ефективни и технологични решения, така че да можем да се справим с бюджета, с който разполагаме. Направихме вътрешен център за обучение, много от обученията, които са за развитие на меки умения, ги правим вътрешно, със собствени усилия, без да ползваме външни доставчици. По този начин се и развива вътрешен екип от тренери. И естествено следващото перо са и learning обученията. Защото по ефективен начин дават знания на голям брой хора. Използвате се дистанционно, при нас около 50% от служителите са в страната. Естествено няма как да се поемат разходи за идване на място и за обучаване. Разбира се, съществуват и традиционните форми на обучения в класово обученията, а последните месеци и последната година се опитваме все повече да заложим на blended learning или на комбинацията от e-learning с възможност за задаване на въпроси към лектор и възникнали такива, разбира се.